Това е поредното BMW-нце, Stage единица, перформанс двойка от 163 кончета. Ще го направим на 200 коня, без да има пушеци, без да има чекове, без да има проблеми, без да го изнасилваме. Абсолютно перфектна динамика ще има, без турбодупки. Турбинката ще активираме от 1000 оборота да се лепи за седалката, шофьорчето, да му е готино, кеф на душата да му прави. Ще му изключим DPF-а и ще го махнем физически, ще изключим EGR-чето. Край с проблемите в екологичните норми на колата. И колата няма да пуши, ще си минава технически преглед, катализаторът ще си е на нея. Решението ни е тествано 100-кратно и разхода пада поне с литър надолу на 100 км. Така че ако и вие искате вашето BMW да се чувства добре, обадете се, абсолютно безопасни решения имаме за вашите коли, тествани, работим с оригинални флашери, оригинални решения, дъмпове, всичко ни е купено, лицензирано, така че обадете се, ще направим безплатна консултация и ще получите най-доброто обслужване за вашата кола. Това е BMW-нцето с новия софтуер. Да видим как ще се почувства. Смахнат DPF, Stage единица перформанс двойка настроен, без пушици, спрян EGR. Мисля, че собственика ще се радва направо на друга кола. От 160 кончета на 200 плюс. Без турбодупка. Перфектно настроена реакция на педала на газта и много сериозна динамика на колата. Не всичко са конете. Много е важно и как е настроен автомобила спрямо горивно-въздушна карта, реакция на педали и абсолютно всичко. Нашите софтуери се изпипват до най-малкия детайл, така че автомобила просто да работи в перфектна синхронизация и оптимизация. Така че ако и вие имате дизелов автомобил, не се колебайте, а се свържете с нас. Безплатна е консултацията. По всяко време може да се чуваме по телефона, да ви обясниме за вашата кола какъв е най-добрият вариант за чип тунинг и да получите най-доброто съотношение цена-качество за вашата кола. Леле, колко е нервна! От BMW с софтуер. Нищо общо с преди. Няма грешки никакви пушици. DPF е свален, EGR е спрян. Колата е настроена перфектно. Работи сълза. Много нервна.